Ко снимаш, чакай, спри го, Снимам, ме! Ти мислиш пак е този път. Толкова Шокер две сторитерлик. Боя ма ти е пичето. Заради ма карте. Заради се. Аткат. Мале! Шляпаца. Не бе тапак. Ти са със секс това, се. Давай Шокер, айде. Това е хедшот. Ей сега. отряза ми ухото, бе. Удари камерата то. Пара го фъга. Да сиди го. О, пак ще му съпротивлява. Вижте го. Съпротивата. Развидиха си оръжията. Вижте. Сега това е пишо. Айде, пишо, дай ми да. Да стопа, да стопа. Да, не знам колко е. Хайде, Допче, Шефа идва. Ох, мале! Бягайте. Грамотивица! Фойверки, Допчо! Снимай него. Фойверки, какво? Чакай, че тура терлик, бе. Не така е, шокес. Шокер, бе. Колко? Чепула, че пизда мате ли? Ицо, дай го. А чепула? Брат, знаеш как болило, бе? Качу. Това е мутрата от Аксако. Мутрата, вижте го копре. Той се мутра. Мут, къса. Данчо. Щурап се би, вижте това мутра. Скъса. Какъв гард прави, само вижте мутрата. Вижте. Скъса. Дай назаде, бе. О, батькото. Данчо, виж, църи това копче. Данчо. Ай се тук, заедно кой второ.